Нови и утвърдени продукти за растителна защита на зърнено-житни култури представи Bayer Crop Science пред земеделци на семинар в Разград. Основен акцент днес на събитието в Разград беше заплевеляването в житни, тъй като това е първата и основна растителна защита и борба, която трябва да изведем в тази година, плюс фунгицидни третирания. Като акцент беше заплевеляването относно житни и широколисни, т.е. смесено заплевеляване в пшеница. В последните години, както добре знаем, сегмента се развива доста силно и продуктите на Bayer са най-широко разпространени. Имаме предложения в действителност за всеки един проблем в пшеница, както за житно, така и за широколисно заплевеляване. Аз ще представя продуктът Pacifica Expert, добре познат вече на пазара, изключително бързо развиващ се хербицид, добре познат. Pacifica е хербицид за смесено заплевеляване, изключителен продукт, който съдържа в себе си антидот, като всеки хербицид на Bayer, което предпазва културата от допълнителен стрес. Както знаем, още на есен плевелите започват да стават конкуренция в културното растение и е хубаво, ако имаме натиск от заплевеляване още есента, да вземем мерки. Pacifica е абсолютно подходящ продукт след трети лист, било той при малко по-ниски температури, с които трябва съответно също да се съобразяваме, може да бъде внесен като извеждане на борба срещу заплевеляването. Акцентирам на овсига, райграс, див овес. Дивият овес вече смятам, че е едно много масово заплевеляване, там имаме много възможности, с които да третираме. Когато става въпрос за овсига, трябва да сме изключително внимателни. Както казах, можем да внесем хербицидът и на есен, както и по-широко използван е на пролет. Тази година Pacifica е с по-добра цена. През този сезон Bayer ще предостави атрактивен пакет, който ще бъде съчетание от закупуването на хербицид в житни култури в комбинация с солигор. При този пакет ще получите 10% продуктов бонус за солигор. Посар клас е широкоспектърен хербицид, който контролира трудни за контрол широколисни плевели, в това число видове великденче, теменушка, мъртва коприва, а също така и житни плевели, като райграс, дифовес, лисича опашка. Солигор е един доказан фунгицид във времето, като той е с широк етикет на контролирани болести, нападащи житните култури, както болести, които се развиват на есен и рано на пролет, в това число брашнеста мана, снежна плесен, а също така и появяващите се на по-късен етап болести като видовете ръжди, септория, фузариум по класа. Аз ще представя новото инсектицидно предложение на фирма Bayer, а именно така дълго чаканият продукт Sivanto Energy. Sivanto Energy съдържа в себе си две активни вещества, като едното е добре познатият на пазара пиретроид, а именно делтаметрин, откъдето идва нокдаун ефекта, а другото е от нова група бутенолиди, фулпирадифурон, което е всъщност системният ефект на препарата. Освен рапичари, в житни култури също ще могат да се възползват от този продукт в доза от 50 до 75 мл на декар. Инсектицидът Sivanto Energy е ефективен срещу голям брой смучещи и гризещи неприятели и има дълго последействие.